Само такива магазинчета за, за хубави дрежки. Или само чернилки. Да така си. Човекът с какво? Ами ние сме по Министрица разхождане. То супер място за разхождане са разхождане. Това е излял. Не мога да го сменя. Костритката. Кой вика? Снимаш ли? Да? Кажете нещо. Какво да кажем? Мелани? Кажи нещо, ма. Харесва ли ти тая улица? Виж какви хубави хора имат къде само. Ти се научи. Гледай. Я се снимайте до тези сроки. Я застанете и се усмихнете. То съм ти чуша да снима. Много хубави снимки. Сега бе. Какъв е хубав квартала. Много чудесен е. Много хубаво. Има индийска кухня. Индийски. Само ти да му косура. И обаче по магазин се продават само такива дрехи. Вземи скупя сега, да не така с така шапчица. Колко пари струва това отвоз? 49? 90, 20 кинта. Виж каква хубава одежда, ма. За 20 паунда. Майко. И те такова. И се чудят дали да се купят. Много хубави накити има. Айде какво става. Малко ширене има в магазините. Кой квартал сме? Ебать, ширене точно ми са пръсни дисплей от цветове. Как се казва този? Кой? Този дядо как се казва? Кокочо фешън. Ей, пати, виж тук е някаква голяма, виж чак на втория етаж има. Виж чак на втория етаж има такова. Да. О, ма, Да се наредим на количество. Искаш ли? Да изкупим сладолет от този квартал ли? Защо? Сега вече. По-добре да изкупим някоя дреха, виж какви са. Ема, те са по-луксозни, виж. Не, този магазин е газария, виж на 2 етажа, на 3 етажа. Магазин за такива дрехи. И гледай какви минават само пред него. Тук си се научи в арабския свят в момента. Той е газарски, виж. И то си газарски магазин, гледай. Партар. Партар фешън. Какво фешън е, човек? Те ремонт правят. Ихи, той голям клип стана. Вие само как тези хората по улица как са облечени. Ей, ти какво друго да изкупят? То ти да искаш да купиш някаква друга дреха, то няма. То няма да си я купиш къде. Хайде, Чаче, не знам дали мога да карах също. Грил корнер. Да, грил корнер.
То си такова, виж как некадърник, не да спре да газ колата. Него. И бати, некадърник. И може да си купиш по-различно. Каква по-различна, ари? О, ето тук има някакво плетен. А? Те намисля, че сме туристи, сега хора разпоред. Пък ти живеем на гъла. Не живеем чак много безпределно все пак. Ама не, този квартал е ужасен. Това е яко се обляклата си. Страшно, направо може да припаднеш. Ремонт фел, даже има часовница. Много шарен този. Ари не, тя е готина, избирай. Да, особено след 2 месеца ще изглежда много фешън. Еми, патите ти тук не ги перат толкова много, колко ти си мислиш. Те не ги перат. Въобще даже. Еми, въобще не за какво да ги пере. Не казвам ти, след 2 месеца няма Гледай да... какви мангали само среща. Страшно забълване тук за Ти получи. от кога записваш? Не знам малко. Няколко минути. Ча ли да знаеш? Обаче глупата ми още някакво море. Не знам какво. Телефон горе. Капак. Ау, ама как се мирише обаче яко на индийско. Ето къде е чувалица с такова, с индийските такова. От капак дрежки. Ако ти трябва дрехи, не, да си купиш. Или там кой да го направи, не знам. Не желам никъде искам. Бати нинчи, такива нинчи. वो बोलिया करो है ना इधर में Радом, къде вече е автоматика? Why you looking at my TV?